Това са минутите на Европа сутрин. В студиото ни вече е Вихър Георгиев, европеист, преподавател в Софийския университет. Добро утро и добре дошъл. Здравейте. Господин Георгиев, директно започваме по по-важните европейски теми, които, разбира се, няма как да не ни касаят и нас. На този етап, когато вече започнахме открито да говорим за затваряне на граници и за обтягане на положението дори по вътрешните граници, ето днес Зейхофер отива в Австрия, където ще коментира тези важни въпроси. А какво става с нашите амбиции за Шенген? Какво да ви кажа? Ние няма скоро да се присъединим в Шенген, за съжаление. И това не е толкова заради миграционната криза. Проблемите там са наши, те са структурни, свързани с, качеството и изобщо структурата на съдебната власт, нейната работа, доверието, което имат гражданите в нея, някои проблеми, които продължаваме да имаме и които, докато не решим, няма как да се присъединим към Шенген. Сега ние много добре знаем, поне така си мисля, се надявам, че знаем какво точно искат останалите наши партньори в Европейския съюз, за да ни открехнат вратата за Шенген. Въпросът е дали по времето на европредседателството не можеше още малко повече усилия да положим в тази посока, по-скоро като лобиране, защото другото знаем, че е въпрос на други стъпки вече. Аз допускам, че от това, което виждаме, допускам, че нашето правителство е направило достатъчно гледна точка на лобиране, но тук имаме проблем. Колкото и да лобираш, трябва да имаш аргументи. А ние все още имаме значителни слабости, които не сме адресирали. И докато не ги адресираме, докато не решим тези проблеми, особено в съдебната власт и качеството на работата на съдебната власт, няма как да имаме едно по-позитивно решение. Същото ли е и за механизмът за сътрудничество и проверка? Всъщност, механизмът за сътрудничество и проверка в сегашния си вид вече малко губи така значение. Но за сметка на това, тези проблеми, които вече бяха констатирани в рамките на механизма, така ще продължат да ни преследват, докато не ги решим. Обаче означава ли, че думите на Юнкер ще станат факт? Той очаква 2019-та да отпадне. Вижте, Европейската комисия подкрепя така, пълноправното членство на България и участие в Шенгенското пространство доста време. Но това не е достатъчно, защото на нас не трябва единодушно решение на всички държави членки и част от тези държави членки продължават да не са съгласни с нашето участие в Шенген. Така че чудесно е, че ние имаме подкрепата на Юнкер и не само на Юнкер, и на много евродепутати. Но това просто не е достатъчно. Добре, сега по другите въпроси. Как претегляте като цяло ситуацията в Европа с оглед и на тактиката, която виждаме? Напрежението се изостря. Разделителните линии са факт. Неоспорим. В същото време обаче отговорни политици и важни фактори в Европа ни казват, всичко е наред, Европа е един, Европа е цяла, има споразумения. Ама много са въпросителните. Има ли въобще, ще се стигне ли? Вишеградската четворка виждаме, че много се дърпа. Въобще не е част от този диалог, е въобще не е част. В момента имаме няколко теми, по които се водят много спорове. И най-много внимание, особено от медиите, привлича темата за миграцията. И това до някъде е обяснимо. До някъде, защото гражданите считат, че тази тема е много важна, защото може би изглежда по-добре на екраните, не знам, предполагам, че ви вдига рейтингите, но всъщност най-големият въпрос и проблем в момента е бъдещето на еврозоната. И там дебатите по същество всъщност не са започнали. Имаме, знаете, едни предложения на комисията, които са доста скромни. Сега имаме едно ново предложение за общ бюджет на еврозоната, което вече не само Макрон и Меркел подкрепя. Трябва да видим на къде ще отиде това предложение. Защо това е важно? Защото Европа много бързо може да попадне в една икономическа и финансова криза. И ние не сме разработили. Днес предупреждението и на Американска банка. Да. Че ситуацията е много аналогична точно на голямата криза от преди колко години. Макроекономистите са много притеснени не само за еврозоната. И в една такава среда ние трябва да имаме инструментите, с които да можем да преодолеем тази криза. За съжаление, през това време от предишната криза до сега, не мисля, че е направено достатъчно в тази посока. И сега въпросът е дали и доколко можем бързо да намерим инструментите, които да гарантират една относителна стабилност и финансова, и икономическа на еврозоната, и оттам вече на Европейския съюз, и доколко можем да преодолеем последиците от една такава потенциална криза. В такъв случай ние къде сме се забързали? В нашия случай ние имаме собствена траектория. Като цяло е важно в един момент България да се присъедини към еврозоната, но там отново ние имаме работа, която не сме свършили.
И докато не я свършим, какво имам предвид, това е част от банковата регулация, ролята на БНБ от една страна и от друга страна някои икономически политики, които ние не реформираме. Докато не ги реформираме, няма смисъл да говорим за еврозона. Така че в този смисъл въпросът за нашето участие, потенциално участие в еврозоната не е толкова важен. По-важното сега, спешното на дневен ред е как ще може да се реформират инструментите, които дават възможност за относителна стабилност. Има обаче и нещо друго важно, когато се обсъждат такива общоевропейски въпроси, а това е, че като че ли имаме усещането за нещо, което е прекършило доверието, че в Брюксел се вземат решения, които са адекватни за всички страни. Да, и това особено важи за въпроса с еврозоната. Ако погледнете това, което се случи с Гърция, там и в момента доверието към Европейския съюз е много ниско и това е обяснимо с оглед на това, което им се случи. Има съвсем наскоро, преди няколко дни, излезе едно изследване относно така наречен европейски семестър, там където се преглеждат макроекономическите политики на държавите членки и се оказва, че не всички макроекономически политики се гледат по един и същи начин. Понякога, например, някои недостатъци в макроекономическите политики на Германия така се пропускат, което е притеснително. И да, това също е проблем, който трябва да бъде адресиран. Трябва да обърнем внимание на проблемите на всички държави членки. Като говорим в тази посока, има една много интересна декларация. Тя не е отскоро, но пък така си заслужава вниманието. Парижка декларация е тази, сигурно знаете за нея. Европа, в която можем да вярваме, където се излагат идеите на по-консервативните политици за бъдещето на Европа. Вие как мислите? Съюз на националните държави или Съединени европейски щати? Вижте, тези дебати се водят откакто има европейска интеграция. Тук мога да припомня, например, плана Фуше за Европа на нациите. Над 50 години ние водим този дебат. Това, което може да се случи, е ние да имаме европейска интеграция, и трябва всъщност да се случи, да имаме европейска интеграция там, където тя може да бъде полезна, където ще има добавена стойност, и обратно, да нямаме интеграция там, където тя по-скоро създава проблеми. Сега големият въпрос е къде са двата вида интеграция. Тук има, разбира се, различни гледни точки, но ако погледнем позициите, защото споменахте Вишеградската четворка, до някъде сега в този ключ са и Австрия и Италия, в техните идеи... До някъде Испания, сигурно. По-скоро не. В техните идеи има вътрешни противоречия. Има проблеми с това, което те искат, защото те от една страна искат европейски фондове. Искат, така да се каже, някои от благините на европейската интеграция. Да, това е въпросната солидарност. Но... солидарни сме, когато става въпрос за разпределяне на... Да, но или за, както е в случая с Италия, или за финансови гаранции за тяхната банкова система. Но в същото време, когато не ни е удобно и не ни изнася, няма изобщо да участваме в европейската интеграция, защото така. Това не е сериозен, това не е лоялно сътрудничество. Имаме такъв принцип на лоялното сътрудничество в Европейския съюз. Но пък от друга страна, не е логично и да се натрапват ценности, които отделните общества в Европейския съюз не могат да осъзнаят, да разберат, да ги приемат По въпроса за ценностите, кои са ценностите на Европейския съюз, пише в договора за Европейски съюз и там много ясно те са изборени, всички държави членки са се подписали под този договор. Европейския съюз, доколкото ми е известно, никога не е промотирал, никога не е налагал ценности, различни от тези, които пише в договора. Ако някой от държавите членки не е съгласна с някои от тези ценности, има два пътя. Или може да се опита да промени договора, което ще бъде трудно, но може да опита. Или, както се случи, знаете, ще се случи с Великобритания, да излезе от Европейския съюз. Тук вече отиваме в другата крайност и големите опасения. Какво става с Европейския съюз и до кога ще е? Аз не се притеснявам за бъдещето на европейската интеграция. По-скоро се притеснявам за това, за какво ще бъде качеството на интеграцията и разбира се, кои държави ще останат в този процес. И в този смисъл, нека не подценяваме рисковете и за България, защото ако ние останем в периферията на една динамична европейска интеграция, това няма да бъде в интерес на Република България. Добре, и да завършим така с този въпрос. Някой опитва ли се да подмени мотото единни в многообразието? Не мисля. Не мисля. Мисля, че в момента това, което по-скоро се случва, е поради проблем, вътрешно политически проблеми в някои държави членки, за пореден път се опитва да се изкара виновен Европейския съюз за неща, които няма как да бъде виновен. И в този процес, понеже политиците така им е по-лесно, може за известно време да има едно по-негативно отношение към Европейския съюз,
но не подценявайте гражданите. Гражданите всъщност много добре виждат ползите от това да работим заедно за едно по-добро бъдеще за децата си. Благодаря ви за този финал. Вихър Георгиев, Европа сутрин продължава.